Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. Това съм аз, Джейснейк, и днес ще играем Хардстон. Ще играя с един приятел, така че надявам се да ви хареса. Също ще качвам клипове на ранкет игри и така. Маки се бе. Трин. Значи ще играя до вид. Е така. Време е за игра. Хайде да го разкъртим. Но ще го тровам с другите, защото има много хил карти и такива. О, гаден. Айде, взимам ги. Ето, какво ми казах? Ето така. Ето така. Така, няма да пиша повече. Лага се. Ти растия таунтове, бе. Омга за таунтовете. Ама и аз имам таунтове. Така да трябва. Хайде. Май не се усети. Или се усети. Тъпотия. Да, просто. Значи хора, мисля да направя нещо. Мога ли да го запазя, да го не запазя, аз нямам. Всъщност не знам защо го направи. Да, за здраве. А всичко е за здраве. Не. Ей, защо е? Не. Останало е. То пасне. Ето и. Друга гонче ще му... Да. Така, защото много ме дразни. И това много го мраза. Много е тъпо. Само това да имаш. Значи... Първо. Значи...
Има 4. Така, наричам. И сега пак с Assassin's Creed. Ей! Не сте го секрет. Добре. О, той се прецака. Така се прецака. Какво пишеше? Това е нещо. Така. Така. И така. Стабилно. Доста стабилно. Защо е? Сега ние. Тома се надъхах. И то... Какво това? Това ме дразни. Не е за тъмно. Значи е добре така. Ей, но има за това карта. Това ти чудото. Циганин. Не е честно. О, добре. Така е добре. Ето, аз ви казах само хилове. Само да ми спаднат още хил карти. Не! Не! Не, брат. Той пак. Мразя го. Гледай са. Той космис, едно демидж. Така. Дали когато той има атака и аз го атакувам, ще ми набие на мен. Не знам. Може би да. Тъкс. Това не е чакче. Не. Горе. Стантовете. Стантовете и баба може. Брат, чудото. Той кой си мисли? Това ще го направя пластинки. Сега го чупам. Ама... Добре.
ли беше? Охо, 10 дена. Там 8-8. Това е. Това е. Така, понеже снимам още няколко видео. Бек. Можех да напиша... Wait, бъгна се. Добре. Бъгна. Добре, вече не мога да напиша. Къде ми... Ето картончето. Не, аз може да го... Добре, аз имам много... Не, това. Това ще да сложим. Ето така. Айде да. Да, трябва. Ще снимам на ранкът. Много ще пада, мама. Хайде бе. Хайде. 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 Isso. Какво? Good. Ще го чакаме да играя ранкет. Някой писа. Ай, пиша. Така. Да, но ме падне някой слабак. Дай. Айде ме тогава. Така. Бъгна. Той е вече. Така няма да пише повече вече, наистина. Нещо. Ще го правя. Също така.
Не обичам да си имам повече мана. Таунта ще сложим. Виж, това карта не се падна, да? Много ги мразя тия мъглоци. Много са гадни. Ей, ма давай, аз имам 4. Таунта ще сложим. Така е на това. Защото причинява повече демидж. Да не дигна един ранг. Както знаете тук, почват от 25 и надолу. Колкото по-ниско, толкова по-добър си. В момента моята гратинка е кошка. Какво стоиш, бе? Айде, бе. Какво кажеш, ще има таунтове или аз имам таунтове? Хайде да. Ей. Значи... Тя може да е такова. И още един. Така, вземи. Айде, приятел. Микаел. Не, така не се пише майко. Али така се пише, не съм убеден. Не. Таунт. Ето това му за меч. Само да ми дойде на Таунт 8-8. Ще му разкаже играта. Карл, пише. Ти много искаш. И той не знае какво да направи. Иди от проблеми, че на той. Не, то ще ми го разруши. Какво да направих? Лептамп. Така. Отидоха бицилните григойчета. Най-скоро време сигурно ще си купя FIFA 15 и ще снимам повече клипове на нея. Дил 6 демидж. Стопла. Ма не, тя е за... Цигани. Фризнаме. Айде. Сега ГГ. Не се усети. Съвсем не се усети. Ако ми дойде картата 2+2, аз вземам сърцето на карта. Аз съм Ю-Ги-О. Шегувам се. Айде. Тук е сега Jurassic Park.
Така. Това чакай си мислите. Нещо това. Така. Аз бягам за където на картите. И... Добре. Тази карта май ми беше нужна. Така. Малко ще се хилна. А сега е добре. Сега това рапър, да рапър. Това верно целият Jurassic Park ми спална. Даже тук още някакви. Добре. Това има целият Jurassic Park, аз нямам думи. Просто. Окей. Не. Не. Не, защо? Добре, айде би. За здраве. Това е за здраве. Ох, това как ме сложи. Ей, уважавам я тази карта. Айде, сърцето на картите! Колко демидж му се очертава. Дай се малко стана. Фу. Аз ще призове 8000 талта, знам. Той има 8 мана кристал, аз 10. Чакай. Той каквото и да такова. Той чакай. Помниш ли ще ми обърне ли? Да, ама не. Да започава. Ето така да правя. Опа. Още една победа ли ми трябва? Така, мисля да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. За още абонирайте се, харесайте клипа. Чао!